женска вокална група, танцова група фолк ритъм към Народно читалище Димо Арсов 1926, село Ловска, община Лозница, и Михаел Стоичков от Народно читалище Димо Арсов 1926, село Ловска, община Лозница, с ръководител Станимир Стоичков. Михаил ще изпълни тугината "Пуста да остане" и "Мола Милка", а групата фолк ритъм ще изпълни руско-цигански танц и македонски танц. Ръководител на фолк ритъм е Липи Алеков. Просто от края, от това
От тази колона. Може и от парапета, да, но става просто на нивото на фермата. На фермата, на двата вече колони. Да, да. Сега за вас ще пее Михаил Стоичков от Народно читалище Димо Арсов, 1926, село Ловска, Ловско. Ръководител му е Станимир Стоичков. Михаил ще изпълни Тугината пуста да остане и Мола Милка. Oh, man.
поява, я сам ома на думите. Най-убава, най-работна, село село мене гледа. Моя рода, най-голема, най-богати сме у село. Браво на Михаил Стоичков! Моля за вашите аплодисменти! Михаил ще получи грамота за своето участие от председателя на Сдружение за зоряване Румяна Драганова. Кой каза, да ли ще ги гледал? Да, не съм го гледал, аз съм на тези няти. След малко ще продължим с македонски танц на танцова група Фолк Ритъм към Народно читалище Димо Арцов, 1926-та, село Ловско, община Лозница, с ръководител Алипи Алеков. Искам да ви припомня, дами и господа, гости и участници, че на масата за регистрация се предлагат сувенири на Сдружение за зоряване. Сувенирите се струват и с тяхното закупуване вие ще подкрепите бъдещите начинания на Сдружението.